Трагедия в Сливен. 14-годишно момче е загинало при пожар в апартамент. Майка му е приета в болница. Предполага се, че детето е било само при възникване на пожара. Добър вечер от квартал Сините камъни в Сливен. Ето в този блок се разиграва трагедията. С нощи малко преди 22 часа на 6-тия етаж пламва пожар. Съседите усещат дима и започват да търсят от кой точно апартамент излиза той. Намират го и звънят на майката, тъй като никой не им отваря. Оказва се, че тя в този момент не е вътре, но идва бързо, влиза въпреки големия дим вътре. Пристигналите на място пожарникари след това установяват, че 14-годишното дете, което е с аутизъм, е починало, а майката е тежко обгазена. Какво разказаха съседите? Вижте. Голяма трагедия. Ето и просто всички сме в шок тук и никой не е спал с нощи. Наталия Иванова живее един етаж под апартамента, в който пламва пожарът. Малко преди 10 вечерта с нощи със съседите и усещат дим и тръгват да търсят откъде идва той. Спират се пред вратата на апартамента на 6-тия етаж. Никой не отваря. Извъним на Елито. Аз извъня и викам, така и така нещо гори. Тя каза, идва. Тя идва, отваря вратата и излиза този огромен дим, който не може да се диша. И тя влиза вътре и почва да вика Мирко, Мирко. И понеже от самия дим и ние почнахме да се спасяваме, кой надолу, кой нагоре. След пристигането си пожарникарите установяват смъртта на 14-годишното момче, което е било в апартамента. Майката е вдишала голямо количество дим. Били са в другата стая, а не в тази, от която е тръгнал огънят. После я видяхме, като я изкараха долу. Тя беше в безсъзнание, сложиха я на скамейката долу. След приключването на гасенето апартаментът е запечатан, а разследването първо трябва да установи точните причини за пожара. Съседите разказват, че майката и 14-годишното дете със специални потребности са живеели сами в апартамента. Тя се грижи постоянно за него. Само тя се грижи. Има ли са друг път проблеми? Не. Тя го водеше на училище и го вземаше и го водеше. Обаче то детето е болно от аутизъм. За новините на Нова от Сливен, Димитър Иванов.